През 1292 година Албрехт I дава привилегията на гражданите на Виена да провеждат декемврийски пазар. През годините в австрийската столица се появяват много празнични сергии във времето преди Рождество Христово. Първият пазар, обаче, който е наречен Коледен, е открит през 1842 година на площад Амхоф. Преди около 50 години занаятчии и търговци разполагат дървени къщички за първи път пред кметството във Виена. Това е Коледния базар, смятан за един от най-красивите и най-големите в Европа. От началото на ноември площада и парка пред Виенското кметство са изпълнени с аромати на коледни сладкиши и деликатеси и неустоимия дъх на греяно вино, светлини и коледния дух на любовта. И тъй като Коледа е празник на любовта, едно от най-посещаваните места тук е прочутото дърво с около 200 светещи сърца. На всеки половин час от 13-метрова кула ангел изпраща огромно сърце, което осветява 75-метровия път до дървото. Въпреки желанието си, никой не може да отнесе за любимия човек сърце от дървото, но може да купи и дори да вгради в него ритъма на собственото си сърце. А тук е мястото за селфита и за заключване на любовни послания. Сърцето на базара е, разбира се, коледната елха. От 1959 се спазва традицията всяка година една от провинциите на Австрия да дарява иглолистно дърво, израснало на територията й. В Австрия изработването на макети на пещерата със сцената на Рождество Христово се е превърнало в традиция. От 2001 година майсторите на рождественската сцена дори имат асоциация, а от 2018 година традицията се почита и в парка пред Виенското кметство. И не забравяйте, от тук може да отнесете коледния дух и в къщи с идеи за оригинални подаръци, занаятчийски изделия и лакомства.